Комплектите канали CellLine се характеризират с това, че са едно страхотно решение за нашите клиенти, които искат да вземат този страхотен пакет. Те се предлагат в няколко варианта в зависимост от дълбочината на канала, както и типа решетка. Пластмасовите решетки са с клас на натоварване А15, което означава, че са подходящи за пространства, пешеходни, паркове и градини. Каналите с решетка от подцинкована ламарина са подходящи за поставяне пред гаражи на вилата или пред дома ви. Комплектите канали с подцинкована решетка са с клас на натоварване B125, което ги прави подходящо решение за отводняване на пространството пред гаража във вилата ви. Всеки един от комплектите канали, вътре в него има включени крепежни елементи или комплект тапа и тапа с дренаж. В зависимост от това какъв е типа на канала, в плитките има включени крепежи за решетката, а в дълбоките има включени тапа и тапа с дренаж. Когато вие закупите комплект канали и тези аксесуари са включени в цената, вие спестявате от 15 до 35 лева от вашата покупка. Ако вече сте решили, че дренажните канали CellLine са решението за вашия дом, може да ги потърсите при нашите партньори в страната или на нашия сайт.